Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран, аз съм Калоян Гичев. След няколко месечно прекъсване, поради технически причини, се радвам отново да се завърнем с вкусните и здравословни рецепти. Имахме време да изпробваме различни рецепти и сега много се радвам да ви представя следната. Ще направим грахово пюре. Това е много вкусно грахово пюре. Знаете, има някои рецепти в Доброхран, които са доста прости, само от няколко продукта, а резултатът е чудесен. Какво ще ни е необходимо? Това е сушен грах, който е накиснат за около 15 часа във вода. После водата съм я излял и съм го проплакнал същия ден и сега вече е на другия ден. Следващата съставка е зелев сок. Вероятно, ако нямате зелев сок от кисело зеле, може и да стане с лимон. Обаче, тъй като ние все още имаме и всеки път го правим с зелев сок и става чудесно. Какво предстои? Слагам граха в тенджера с решетка за пара. Ето, вижте, отдолу има вода. Слагам граха, занасям тенджерата на котлона, включвам 5 минути след като заври и тръгне да излиза парата, изключвам и се връщам и ще видите как много бързо и лесно ще направим чудесно грахово пюре. До след малко! След 5 минути задушаване на пара, грахът е готов. Слагам в блендера малко зелев сок и добавям граха. Сега ще добавя още зелев сок. Сложих първо зелевия сок, за да може граха, ако е по-топъл, да не контактува толкова горещо с каната на блендера. Сега добавям зелев сок, така че да има 2-3 пръста, даже 4 над граха. Даже слагам всичко. Ще видите, ще се сгъсти доста и това е необходимо, за да стане хубаво пюре. По този начин може да приготвяме и нахут и леща. Сега много добре разбивам. Готово. Виждам, че има нужда още малко, така че още няколко пъти ще го завъртим. Готово. Нашето грахово вкусно пюре. Сега ще ви го покажа. И сега този приятен момент с опитването. Класика. Това е една от рецептите на Доброхран, която човек трябва да опита. Може някой друг да е пропуснал, но има едни фундаментални рецепти, които са базови и са много сполучливи. Тази е такава. Разбира се, както ви казах, може да се направи и с грах, и с леща, и с подправки, и с какво ли не, но и така сама по себе си е чудна. Всичко най-добро и до нови срещи!